Съмнение за политически натиск на пазара на горива. Упреците са на шефа на Петролната асоциация Валентин Златев. Шефът на Лукойл се появява публично за първи път, след като държавата обяви, че големите вериги се договарят помежду си. Велина Сашева по тази тема. Горивата в колите на хората стигат до тях след спора. Колко са чисти играчите на пазара. И големите нападнаха по-малките. Господин Марешки, проблем на българската държава. Той не е проблем на българската петролна и газова асоциация. Няма нито една проверка от държавен орган, която да е започнала, извършена и да е приключила и да е излезнала с документ. Колко са проверките на държавни институции, които са завършили с акт? Безброй. Безброй. Колко? А официалното подозрение прозвуча така. Става въпрос за изключително тежък политически чадър. Напротив, брутално и постоянно и ежедневно ме мачкат от всякъде. Кой разпъва чадъра не се изясни съвсем. Трябва сами да се сетим за политическия чадър или имате нещо малко по-конкретно. Може да бъде. В нашия бизнес няма чудеса и нищо случайно. Но се задълба в политиката. Със съмнението, че и становището за картел на КЗК от октомври е политически повлияно. Не искам да цитирам прословутото интервю от 21 август 15 година. Големите вериги виждате, че много внимателно мълчат, защото знаят, че знаеме повече, отколкото си мисля, дори че знаеме. Естествено, че говорят за картел. А вие малко ли политици слушате да казват, че има картел всеки ден по телевизията? Тези политици, които слушаме по телевизията да казват, че има картел, тях ли подозирате в политически натиск? Вие сама си отговаряте на въпроса. След като няма решение, има ли картел или няма, след като преди 2 години комисията излезна с заключение, че няма такъв картел, само след 6 месеца започва работа по същата тема, по която е работила. Дали е натиск, когато едни политици по телевизията всеки ден говорят, че има картел? Съмненията на асоциацията са и завлезли непроверени 50 танкера с гориво и манипулация на митническите системи. Депутатите изслушаха и говориха кратко. Държавните органи не са си на местото. Няма такава държава. Оказва се, че целият бранш знае какво се случва, но само ДАНС и прокуратурата не знаят, някак си обидно за тези институции. Затова другата сряда на разпит при депутатите са поканени прокуратурата, ДАНС и ГДБОП да си кажат и секретното. Пазара на горива засяга милиони шофьори, които в края на 2015 имат над 4 милиона моторни превозни средства. За новините на Нова, Велина Сашева.